А, верно ли? И значи е момента да си кажем едно хубаво. Да бехме малко пропинали, да и не беме майката, с какъвто си се събрал, с такъв си се е бал. Сега ще ви спеем едно песен. Значи гледайте, таков да не мъчи не мое песен слово име, които не мога да пропуснем по никакъв начин. Каквото ще бе. Само да пропуснахме до момента. Минахме федерациите, минахме всички останали, ние пя и тя, значи ще е много. Не, само да стане. Една студентска песен, ама истинска. Така каза този, който е изпя. На зелената полянка от едната гора сянка, двама влюбени се спряха, твои местенци, що ми избраха. Това е място безопасно, детенце чудно и прекрасно, той любовника ти рече и сакото си завлече. А тя се казваше Иленка, е чудно хубава студентка, и тя започна да го учи, как бялата игра да смучи. А той не беше много малък, когато се вери много страна, с ходеща глава червена, тя стигаше му до корема и разпърчаха се космати, така студилци и странати, така завършита поема, с кръв и сперма на поема. А вие малки ученички,